Хартбергското училище в Мосбах е специално образователно и консултативно център с акцент върху обучението. Ученици от 1 до 9 клас посещават нашето училище, защото имат нужда от помощ при ученето и подкрепа. Отвън Хартбергското училище изглежда като всяко друго училище. Какво прави ученето тук толкова специално, се вижда само когато се загледаш. Учениците отиват на училище сутринта, учебен процес се провежда в класните стаи. Класният ръководител преподава най-много предмети. Това е първата специфичност на нашето училище. Една от класните учители е Яна Гекле. Чрез принципа на класния ръководител съм близо до учениците си. Познавайки ги добре, ги подкрепям идеално и това е възможно, защото имаме много малки класове. Поради малкия размер на класа мога да следя всички деца и да отговарям на нуждите на моите ученици. Като класен учител създавам индивидуален план за развитие за всеки от моите ученици всяка учебна година, където подробно анализирам и записвам техните силни и слаби страни. При създаването на план за подкрепа обсъждам го с учениците и родителите, защото е важно да работим заедно по силите и слабостите на учениците. За учебната дейност и развитие разполагаме с iPads. По-големите ученици използват iPad-ите и у дома за учебни цели. Също така използваме 3D принтери, VR очила и много други неща в учебния процес. Това ни помага да направим уроците още по-добри и по-интересни. Например, създаваме модел на планетата на нашата Слънчева система в география с iPad. След 3D печат, учениците ръчно рисуват моделите. Всяко дете е уникално. Как можем да гарантираме, че всеки може да учи най-добре, съобразено със себе си? Учението в училище Хартберг е индивидуализирано. Задачите се дават според силните и слабите страни на учениците, които работят в свое собствено темпо. Индивидуалното подпомагане е централно в нашето училище. Това означава, че ние внимаваме да осигурим оптимално развитие на всяко дете в неговите силни и слаби страни. И точно за това произвеждаме и цифрови учебни материали, както и курсове за самообразование. Нашите ученици могат да учат самостоятелно, например с помощта на нашите обяснителни видеа и много интерактивни упражнения. Така можете да си гледате спокойно вкъщи и след обед това, което сте правили сутрин в училище. Тези обяснителни видеа ги превеждаме и на различни езици. В момента предлагаме 7 езика. И това има предимството, че дори учениците, които не говорят немски или още не говорят достатъчно добре немски, могат да гледат тези видеоклипове на своя роден език. Освен класните учители и учителите по предмети, има и други хора за учениците в Хартберг Скуле. Един работен възпитател помага на по-малките ученици с фината моторика и подготвя по-големите за стажове и професионално обучение. Доцентите и доброволните четящи помагат на учениците, които се нуждаят от повече помощ при четенето или при немския език. След уроците през сутринта по-големите ученици отиват на обяден почивка. Тук можете да свършите домашните си задачи и да ядете заедно с нашите учители на обяд, ако посещавате курсове през следобеда. Обядът се приготвя от по-големите класове в нашата кантина. Така учениците поемат отговорност в училищната общност и същевременно събират ценни опити за бъдещето си професионално образование. След обяд започват PL курсовете. PL означава практическо обучение и е гъвкавата следобедна програма в Хартбергска училище. Предложението на курсовете на PL е изключително обширно и предоставя на учениците възможността да открият нещо, което ги интересува, в съответствие с техните умения и предпочитания, без значение от тяхната академична или професионална насока. Така че наистина има нещо за всеки ученик. В спортната област има, например, сферите на топки, хокей, конен спорт, катерене на стена, тенис на маса.
В ръчната работа имаме много неща, като глинарство, работа с дърво, с метал. Освен това, има и още много други занимания, които могат да бъдат интересни и полезни за учениците, като рисуване, шеф, готвене и много други. В областта на цифровите технологии имаме курс по програмиране, където се правят записи на виртуални турове с 360 градусови камери. Още един пример е изграждането и програмирането на лего роботи. Целта при работата с цифрови медии е, че учениците трябва да бъдат подготвени за бъдещето и предизвикателствата на цифровата епоха. Ученици от основното училище могат също да се включат в ученическата фирма Neon Boards. Тук се произвеждат дълги дъски, печатат текстилни изделия, тениски и половери, счетоводството на фирмата и предлагат курсове в други училища. Целта на училище Хартберг е да подкрепи учениците ни най-добре, за да бъдат оптимално подготвени за бъдещият си личен и професионален живот. За ученици до 9. Ако останете с нас, предлагаме сътрудничество с училище Мосбах. В 9-ти клас се посещава училище за професии веднъж седмично за запознаване с различни професии. Следващата година може да получите основно образование там. Ще бъдете съпроводени от наш учител. Както виждате, Хартбергското училище предлага много специални неща, когато погледнете вътре. Освен индивидуалната подкрепа през сутринта, практическите курсове през следобеда и цифровите медии, в Хартберг Шуле има още нещо, което е особено важно за нас. Точно, че учениците забелязват, че училището и особено ученето може да бъде много забавно и че те с удоволствие отиват в училище.